спри за миг, искам да се помоля за теб. Това, че гледаш това видео, не е случайност. Бог иска да чуеш тези думи днес. Господи, знаем, че този миг не е случайност, а Твоята милост ни спря, за да потърсим Твоя мир пред лицето Ти. Господи, продължи дните ми, но не ми позволявай да изгубя разума си. Нека в семейството ми винаги има топлина и никога да не липсват храна и вода. Господи, защити ни от болка, ревност, клевети, болести и война. Господи, благослови моите деца, внуци и близки. Не ме отделяй от децата ми и не позволявай да ги видя в беда. Моля се също за всички хора. Направи ги по-добри, по-силни и им дай смелост в трудни моменти. Всеки, който напише Амин и сподели тази молитва, ще види положителни промени в живота си.